Пупи. Я кажи сега, за какво става на въпрос? Окей, сега днеска готвихме цял ден. Почти. С нощи със Силва ходихме и пазарувахме в Walmart и направихме пуйка, хляб, домашно производство, 4 часа деца правим. Той са смесени зеленчуци. Силва направи нето велико картофено пюре. Това е green bean casserole. Кажи на български ли? С зелен боб casserole. Okay. Не знам. А това е стафинг, дето е много известно с пуйката. Аз много не го харесвам пък. Не ми харесва. Моля? Я кажи сега за чинийци, за всичко. О, и чинийките вчера взехме, да забравих за чинийките, с салфетките и чашчиците и покривката в чест на Thanksgiving. Пуйката изглежда доста добре. Благодарността теч. Ще видим, дано да е вкусна. И Силва в момента прави грена ракия. Я да видим. И тя ще стане много хубава. А пак тук вътре има ябълкови десерти, които отгоре се слага, как се казваш то? Сладолет, да, мерси. И долу-горе това е ситуацията. Цял ден готвене, значи, а? Цял ден от сутринта. О, и тук има и за Алекс също вкусните да папа, ако иска. Какво има за Алекс? Картофено пюре само за нея и отделно зеленчуци. Ей, Венци! И Венци! И Алекс е готова за Thanksgiving с едно лигавче, която ви го подари една моя колежка и която тя не може да го търпи. Сега ще я видим дали като я го сложа ще Тя не търпи никакво лигавче вече. Ето я. И пише моят първи Thanksgiving. Я да видим. Да. Ей, Алекс, ма не го харесваш, а? Буби! Дърпай го. Как го дърпа? Ма Буби, трябва да папаш. Лигавче, я да видим, ще папаш. Венци! Бубо! Я да видим какво ще папаш. Картофено пюренце. Не. Те не са висока, бе. Ей! Хитруша! Ай! Айде по-късно. Опасна работа. Ей, папкай.